Вакса 2 в 1. Защитете дървеното си изделие от външните атмосферни условия с Вакса 2 в 1 на Милеси. С Вакса 2 в 1 запазвате естествения вид на дървесината, като едновременно импрегнирате, оцветявате и лакирате повърхността. Няма опасност от получаване на неприятни пукнатини в покритието, заради тънкия слой, който създава продукта. Ето как да го нанесете сами. Подгответе за лакиране, като изгладите повърхността с шкурка, забършете и подсушете. Разбърквайте продукта постоянно. Нанесете първата ръка Вакса 2 в 1. Първият слой от продукта е за импрегниране, прониква дълбоко в дървесината и я предпазва от дървояди и образуване на гъбички. След 2 часа повторете шлайфането с шкурка 320. Нанесете втората ръка Вакса 2 в 1. По желание можете да запечатате с една ръка прозрачен воден лак. Добре е лакираната повърхност да се освежава през 4 години, а ако сте нанесли допълнителната ръка безцветен лак, срокът се удължава до 6 години. Поръчайте Вакса 2 в 1 и разгледайте и останалите ни продукти за дърво в нашия онлайн магазин, линк към който ще намерите под това видео.